Сега един турнир международен като East West, където бих желал да участвам и където имах покани още от началото, още от първия турнир, който организира Егин Терзи, тогава беше спусната забрана и сега тази забрана продължава. И не виждам точно каква е причината УАФ като организация да спира мен и Пламен Димитров и други състезатели да участват в един такъв професионален турнир, при положение, че ние нямаме претенции към европейските и световните първенства, които се организират от УАФ. Аз доста отдавна участвал съм и в последните години, но изгубил съм мотивацията да участвам на такъв тип състезания. По-скоро моята идея е да мога да участвам на такива международни турнири. East West в момента за мен е най-големия форум, който въобще съществува в света, в канадската борба. Форматите са съвършено различни от това, което организира УАФ като състезание. Няма нищо общо като структура. Правилата дори са различни, масите са различни, всичко е различно и не виждам защо трябва да има забрана от една такава организация като УАФ. И конкретно никъде не съм видял поради каква причина аз съм забранен. Като документ нито съм хванат с допинг, нито съм извършил някакво нарушение, нито съм обидил някой съдия, противник. И не виждам конкретна причина за тази забрана. Аз провеждах разговори с Робърт. Мисля, че от тяхна страна като организация те също имат желание да участвам в тези турнири, но биват възпрепятствани от УАФ за едно такова мое участие. Миналата година участвах на World Series of Arm Wrestling в Америка, където много от хората, които участваха, ги познавам, много от тях участват на East West. Въобще няма такива конфликти. В крайна сметка УАФ е една аматьорска организация. Тя не е професионална организация, а East West е един професионален турнир. И не виждам къде е логиката УАФ да пречи на професионалните турнири. Един вид пречи на израстването на един такъв турнир, който за последните 4 или 5 години станаха в лицето на много от хората. Това е канадската борба. Тези матчове изместиха до голяма степен световните първенства, европейските първенства. Мисля, че ако се направи една анкета в целия свят, в феновете на канадската борба, много повече от тях ще знаят за East West, отколкото за едно европейско или за едно световно. Цяло и света е разделен след скандала, който възникна между Асен Хаджитодоров и Игор Мазуренко. В Литва създадоха се две организации, в момента има две европейски, две световни първенства, от което нашия малък спорт като цяло страда, защото ние на практика сме един малък и все още прохожда спорт. Благодарение на East West и на някои други професионални състезания има някакво друго виждане като цяло върху спорта и доста по-голяма медийна известност. Така и света се промени с напредването на технологиите, с YouTube.
И като цяло, според мен, много повече фенове гледат един такъв професионален турнир, отколкото един турнир или едно световно първенство, което се провежда в 10 дни, в 14 или 15 тегови категории. Като не омаловажавам значението на европейските и на световните първенства, защото на практика оттам идват състезателите, професионалните състезатели за един такъв турнир като East West. Де факто юношите почват оттам, сграждат се като състезатели, но просто не виждам, едното е аматьорски турнир или аматьорски първенства, а другото е професионален турнир, защото трябва де факто аматьорската федерация да пречи на един професионален турнир. С Робърт, преди той да се убеди, че ще е по-трудна задачата за твоето участие, как беше настроен той, защото някои хора си мислят, че той не прави достатъчно. Какво ще кажеш там? Аз мога да кажа, че той е настроен много положително към едно мое участие. Аз както с него, така и с Бела Арат съм говорил. С Лавър говорих много дълго. Той мисля, че прави всичко възможно да участвам аз в тази лига, но същевременно той трябва така да го направи, че да не навреди на собствената си организация, на собствения си продукт, който излъчва. На практика за него е най-важно да може да организира тези състезания и да предложи един добър продукт, който да се хареса на обществеността, като същевременно не иска да влиза в конфликти с ЛАВ, защото в лигата участва и състезатели от ЛАВ, настоящи европейски и световни шампиони, както и съдии. И си мисля, че той провежда доста разговори както с съдии, така и с хора от ръководството на ЛАВ. И мисля, че много добре е настроен към... Аз съм говорил конкретно към мен, така да го кажа. Готов е да приеме и други хора, и Пламен Димитров в лигата, и Велизар към момента, защото Дамчо вече е там. И обществеността, как да го кажа, не бива да го опреква, че той самия не иска. Просто, според мен, може да стане от масата, от зрителите, като един интерес на много хора от най-различни държави, които да повдигнат въпроса, да ни подкрепят, така че да не стане така, че той да влиза в конфликт директен с ЛАВ. Тук можем да споменем, че голяма част от участниците в Извър са от Източна Европа, които са и състезатели към Европейската федерация, в Световната и до някъде разчитат на правителствени субсидии, помощи. И това ли е връзката, в която АСЕМ лобира техните федерации? При нас в източния блок има финансиране. Там връзката на практика е, че ЛАВ може да спре, както мен ме спира, така може да спре и други участници, както беше спрян Данчо. Същата схема може да бъде спрян Краси. По същата схема могат да бъдат спрени и други състезатели да участват директно в европейските и световните. И там няма нещо написано, защо, как, кога се е случило, на практика аз не знам за мен да има нещо конкретно написано, поради каква причина точно. Всичкото е научни договорки. Просто влизаш някъде, не знам точно къде, проверяваш, този човек е спрям. И край. То реално получаваш съобщението, че участието ти е възпрепятствано.
Аз не знам да е имало общо събрание, къде да е това да е решено от членовете. При нас конкретно в България възникна проблем основно, защото ние искахме да се направи общо събрание на клубовете, а такова на практика не се направи и не е правено никога от 96-та година и до ден днешен такова общо събрание на практика не е имало. Тук е много важно и да напомним, че дори една спортна федерация е демократична структура и там решенията трябва да се взимат с мнозинство, а не еднолично. Така е, но за съжаление закона го позволява малко да се изкриви и да се проведе фиктивно. Аз както казах, аз мисля, че мога да участвам на ИСТОЕС, ако говорим конкретно за там, както на 78, така и на 85. И за мен колкото е по-силен опонента ми, толкова по-голямо е предизвикателство, толкова по-голяма е моята мотивация. Така че аз нямам притеснение да играя с никой от настоящите шампиони. И Миндалгас, и Макаров. Нямам страх, така да го кажа. Дори Телятник. Дори Телятник, почти Телятник е